Хич не. Снима ли се в мен? Да. Вижте ги. Ето краси с новите вседеходи. С водоходите. Водоходите ще дигат колата на крика да сменят ланда сонда. Наводнението е пълно. Да го имитаха на газил във водата с вез водоходки. Да натискам ли пауза вече или нещо? Ей го виж. Специално пригодени за наводнение. Наводнение! Бедствие!